Здравейте отново с въпросите ви, изпратени на нашата електронна поща, скъпи приятели. Николай изпраща въпрос, свързан с кариерата на Фернандо Алонсо. Възможно ли беше Фернандо да направи различни избори в нея? Както добре знаем, след това шампионатите бяха спечелени, доминирани от Red Bull, от Мерцедес. Можеше ли по някакъв начин в времето той да е взел по-правилните решения, ако беше преминал в един или в другия отбор в различни етапи от кариерата си? Говорим за годините преди 2008 година. Значи да, истината е, че в Red Bull той беше канен неколкократно, докато в Мерцедес, всъщност, Фернандо Алонсо никога не е бил част от вариантите, които са били обсъждани за евентуален състезател в техния отбор. След 2007 година доктор Цетче и една най-малка част от ръководството на Мерцедес винаги са били против участието на Алонсо, тъй като в така онази много сложна ситуация през въпросния сезон смятат, че имиджа на тяхната компания, работеща заедно с Макларан, е увреден и че той не е човека, на когото те биха разчитали в следващите етапи на развитието си във Формула 1. Ники Лауда беше нещо като посредник в онези години и Бърнякъл стана от друга страна за ангажирането на Льюис Хамилтън. Така че опция за Мерцедес Фернандо Алонсо никога не е имал реална. Дори да е имал някакъв, примерно, лежерен разговор между него и Норберт Хаук в някакъв момент, нещата не са били действително поставени на основа да се сключи някакво споразумение, изобщо той да бъде част от проекта Мерцедес, в какъвто и да е етап на развитие. Не така стоят нещата при Red Bull. Неколкократни са поканите към Алонсо от страна и на Кристиан Хорнер, от страна и на самия Матешиц, но Алонсо, ако така всички се върнем назад добре в годините, предпочете Ферари, защото според него, според това, което тогава съществуваше във Формула 1, това беше по-сериозния проект, по-големия отбор в крайна сметка, по-силния отбор, преди естествено да настъпи ерата Red Bull. И избора му, аз мисля, че съм отговарял и друг път на подобни ваши въпроси, избора му тогава беше съвсем логичен и напълно обясним. В крайна сметка 2008 година с Фелипе Маса Ферари спечелиха за последно конструкторския шампионат. Реално имаше няколко събития, които повлияха за това Фелипе да не може да се пребори с Льюис Хамилтън, но Ферари бяха в една съвсем различна кондиция и логично беше най-голямата звезда в спорта в онези години да потърси най-големия отбор. Това винаги се случва в историята на спорта, както беше Сена с Уилямс или преди това с Макларен или Менсел с Уилямс и така натам. Винаги има тази връзка. Шумахер с Ферари, историята беше малко по-различна. Но мисля си, че изборите, които той правеше, бяха абсолютно резонни, логични и никой не можеше да погледне напред в бъдещето и примерно да предположи, че Ферари ще направят някаква невиждана глупост в Абу Даби през 2010 година или че автомобилът им ще бъде толкова лошо развит през 2012 година и ще има два тежки удара с пилотите на Лотос в този сезон, за да не се осъществи този проект, който беше реално много близо до успех. Просто отново, нали, винаги има група стечения на обстоятелствата, но и други причини, които водят до един или друг резултат. Избора му да премине в Ферари, според мен, беше абсолютно резонен, напълно логичен. Да, окей, можеше да рискува да отиде в Red Bull, където беше вече Адриан Ньюи, но това не е логично решение на някой, който е в позицията, в която беше Алонсо. С голямо нетърпение всички очакваме тази негова биография. Тя ще да излезе още 2018 година. Той я отложи, тъй като според мен, познавайки характера му, мисля, че там ще има доста по конкретни, интересни факти за събитията в цялата му кариера. Няма да бъде една така захаросана книга, каквато е биографията на Марко Ебер. За мен беше изключително голямо разочарование. Така че с нетърпение ще очакваме момента, в който тези неща, тези детайли, вероятно и разговорите му с Кристиан Хорнер в онази кола или един куп други неща ще бъдат описани от Алонсо в първо лице, единствено число, без намесата на някакви медиатори, които по един или по друг начин представят събитията от онези
години в формулата. Ще бъде наистина много интересно, но затварям въпроса, отговора на въпроса с това. Не мисля, че в нито един момент той направи погрешен избор. Просто това бяха логичните пътеки, по които да поеме неговата кариера. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.